Тази рубрика се излъчва със съдействието на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд. Оперативната програма «Развитие на човешките ресурси» осигурява финансови средства по проект «Комуникацията. Врата към света». По този проект Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения представи първите стъпки на програма Макатон в България. Това е езикова програма, която използва символи, жестове и говор, които позволяват на хората с проблеми в развитието да общуват. Повече за програмата ще разберем в репортажа на Евелина Стоянова. Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения е национална мрежа на родителски организации. Мисията им е да осигурят достоен живот на децата с интелектуални затруднения и на семействата им. Години наред Балис работи активно за въвеждането на езиковата програма Макатон в България в помощ на лица с затруднени в общуването. Това се случва с помощта на проекта «Комуникацията. Врата към света», финансиран по оперативна програма «Човешки ресурси». Соня Владимирова допълва. До момента в България нямаше адаптирана алтернативна форма за комуникация. Балис от 10 години се опитваше това да го направи. Сме много щастливи, че вече благодарение на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», която осигури финансирането на проект «Комуникацията. Врата на света», вече можем да кажем, че имаме адаптирана система алтернативна за комуникация, каквато е Макатон. Това, което е ценното и по-различното от останалите алтернативни форми за комуникация, е, че Макатон използва и жестове, и символите, и задължително говора. Използването на програма Макатон не само дава възможност на децата да общуват и на възрастните с сериозни комуникативни нарушения, но и сама по себе си тя отключва говора и подпомага развитието на говора на деца с всякакви потребности. Ръководител на проекта «Комуникацията. Врата към света» е Ралица Вачкова. Програма Макатон, която в случая е като врата към света, е насочена към 3 основни целеви групи. Децата и възрастните с комуникационни затруднения, техните семейства, приятели, хората, с които те си общуват, и в един по-широк аспект става въпрос за различни видове значими обществени услуги. Говорим за училище, говорим за съда, говорим за медиите. Интересен факт е да се знае, че организацията Макатон Charity в Великобритания има специално предаване, което се дава всяка седмица в обществената телевизия BBC, което е насочено точно към популяризиране на тази програма като начин хората с затруднения в комуникацията да бъдат разбрани. Доцент Катя Дионисиева обучава студенти по логопедия, които запознава с езиковата програма Макатон. Никога не сме имали такава възможност на живо да им предложим Макатон програма, плюс това версия на български, което беше страшно интересно и полезно и за мен, и за студентите ми. Те осъзнават потребността на невербалната комуникация в подкрепа на решаването на комуникативните проблеми на много хора. Тук много министерства имат отношение, не само министерства, агенции. Всъщност има институции, които би трябвало да бъдат заинтересовани от прилагането на Макатон в България официално, да помагат да се организира обучение, да се финансира също обучението на такива специалисти и не само на специалисти, и на родители, защото особено при малките деца, те са тези, които първи ще започнат да общуват с децата си, като им подадат това ново средство. Жестовете достъпни, елементарни, но позволяващи да се изразяват, да казват не само от какво имат нужда, но да изразяват и емоции. Ваня Пейчева и Мария Методиева са майки на деца с проблеми в общуването. Имам на 27 години син с аутизъм и глухота. Ето за него, например, това е изключително подходяща комуникация. Тази има символи и знаци, което е много удобно, защото понякога не се налага да опишем някакви действия с движение. Предвид на това, че синът е на 23, годините, в които той имаше нужда от специални грижи, от специални услуги, от различни системи, които да развият нивото му на комуникация, такива системи всъщност всичко това липсваше. Хората, които нямат тези нужди, не могат дори да си го представят какво означава да умееш да комуникираш с някой, който е невербален, който няма развита реч. От името на много хора, които имат подобни проблеми, мога да го кажа абсолютно отговорно и искрено, че такава система е много важна. Нашите деца по принцип имат един куп ограничения, свързани с възприемането им въобще от околните, точно заради липсата на възможност за комуникация. Програми като Макатон дават невероятна възможност на много хора
хора, които всъщност нямат развита реч и им е трудно да общуват. Всички членове на тяхното семейство, разширения кръг на семейството, на местата, където те всъщност пребивават, в социалните услуги, които има създадени по места. Така че много хора биха могли наистина да им бъде полезна тази система. Тази рубрика се излъчва със съдействието на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд. Тази рубрика се излъчва със съдействието на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд. Оперативната програма Развитие на човешките ресурси осигурява финансови средства по проект Комуникацията – врата към света. По този проект Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения представи първите стъпки на програма Макатон в България. Това е езикова програма, която използва символи, жестове и говор, които позволяват на хората с проблеми в развитието да общуват. Повече за програмата ще разберем в репортажа на Евелина Стоянова. Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения е национална мрежа на родителски организации. Мисията им е да осигуря достоен живот на децата с интелектуални затруднения и на семействата им. Години наред Балис работи активно за въвеждането на езиковата програма Макатон в България в помощ на лица с затруднени в общуването. Това се случва с помощта на проекта Комуникацията – врата към света, финансиран по Оперативна програма Човешки ресурси. Соня Владимирова допълва. До момента в България нямаше адаптирана алтернативна форма за комуникация. Балис от 10 години се опитваше това да го направи. Сме много щастливи, че вече благодарение на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, която осигури финансирането на проект Комуникацията врата на света, вече можем да кажем, че имаме адаптирана система алтернативна за комуникация, каквато е Макатон. Това, което е ценното и по-различното от останалите алтернативни форми за комуникация, е, че Макатон използва и жестове, и символите, и задължително говора. Използването на програма Макатон не само дава възможност на децата да общуват и на възрастните с сериозни комуникативни нарушения, но и сама по себе си тя отключва говора и подпомага развитието на говора на деца с всякакви потребности. Ръководител на проекта Комуникацията врата към света е Ралица Вачкова. Програма Макатон, която в случая е като врата към света, е насочена към 3 основни целеви групи. Децата и възрастните с комуникационни затруднения, техните семейства, приятели, хората, с които те си общуват, и в един по-широк аспект става въпрос за различни видове значими обществени услуги. Говорим за училище, говорим за съда, говорим за медиите. Интересен факт е да се знае, че организацията Макатон Charity в Великобритания има специално предаване, което се дава всяка седмица в обществената телевизия BBC, което е насочено точно към популяризиране на тази програма като начин хората с затруднения в комуникацията да бъдат разбрани. Доцент Катя Дионисиева обучава студенти по логопедия, които запознава с езиковата програма Макатон. Никога не сме имали такава възможност на живо да им предложим Макатон програма, плюс това версия на български, което беше страшно интересно и полезно и за мен, и за студентите ми. Те осъзнават потребността на невербалната комуникация в подкрепа на решаването на комуникативните проблеми на много хора. Тук много министерства имат отношение, не само министерства, агенции. Всъщност има институции, които би трябвало да бъдат заинтересовани от прилагането на Макатон в България официално, да помагат да се организира обучение, да се финансира също обучението на такива специалисти и не само на специалисти, и на родители, защото особено при малките деца, те са тези, които първи ще започнат да общуват с децата си, като им подадат това ново средство. Жестовете достъпни, елементарни, но позволяващи да се изразяват, да казват не само от какво имат нужда, но да изразяват и емоции. Ваня Пейчева и Мария Методиева са майки на деца с проблеми в общуването. Имам на 27 години син с аутизъм и глухота. Ето за него, например, това е изключително подходяща комуникация. Тази има символи и знаци, което е много удобно, защото понякога не се налага да опишем някакви действия с движение. Предвид на това, че синът е на 23, годините, в които той имаше нужда от специални грижи, от специални услуги, от различни системи, които да развият нивото му на комуникация, такива системи всъщност всички
всичко това липсваше. Хората, които нямат тези нужди, не могат дори да си го представят какво означава да умееш да комуникираш с някой, който е невербален, който няма развита реч. От името на много хора, които имат подобни проблеми, мога да го кажа абсолютно отговорно и искрено, че такава система е много важна. Нашите деца по принцип имат един куп ограничения, свързани с възприемането им въобще от околните, точно заради липсата на възможност за комуникация. Програми като Макатон дават невероятна възможност на много хора, които всъщност нямат развита реч и им е трудно да общуват. Всички членове на тяхното семейство, разширения кръг на семейството, на местата, където те всъщност пребивават, в социалните услуги, които имат създадени по места. Така че много хора биха могли наистина да им бъде полезна тази система. Тази рубрика се излъчва със съдействието на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд.